Ще скачаме ли от платформа? Има човек в... Долу. Долу под нас ли? Под нас, да, наша лява, да, има къщичка. Добре. И има човек. Ми, айде. Его, е, виеш ли го? Да, да. О, много съм, много съм, много съм, много съм, аборт мишън! Аборт мишън! Окей, пътваме в Пейтъл, отиваме в Солтия, пиваме в Дъсти, после в Ритейл и така. Добре. Как ще се разбере, че съм ги визитнал? Той ще изпише. Намерих SMG! Ой, аз я намерих и видео. Сега къде искаше? Солти. Ами следващото най-близко е Солти. Добре. Иска! Вече в Солти, продължаваме към Дъсти. Или ако искаш да продължим към Ритейл и после се върнем. По-скоро, да. По-скоро така. Добре. Оу, това новото. Ако беше Rift to Go. Yes, that the one. Добре. Чакай, искам да пробвам това Rift to Go. И да ще го пробваме Down Down-ът. Да, има. Това беше яко. Къде всички, искам да убия някой. Айде, бъдете, бъдете, пана. Това мое глупо ми е да стана точно на глупа, не мога и тяга. И да. Ето, къде. Не. Сори, после имах челлендж с шотгън. Нищо, нищо. Сега, къде са дияда, мадафакъс? Ей, отвори се това, бе. Дропа. Отстрани. Къде, бе? Долу сте шапа, не ни дропа. Опа, чакай, човек. You're never gonna catch me. Не, бе, аз не. Охо! Игнор дем, игнор дем. Чакай, дропа отворен, не. Не, усвети ми го. Следи го! Не! Чакай, ще пада някакъв друг. Опа! Демет! Ха, хелло? Ей! Нищо, оценявам. Хелло! Хелло! Ще скачаме ли от платформа? Има човек в... Долу. Долу под нас ли? Под нас, да, наша лява, да, има къщичка. Добре. И има човек. Ми, айде. Его, е, виеш ли го? Да, да. О, много съм, много съм, много съм, много съм, аборт мишън! Аборт! Аборт мишън! Аборт! На хълмчето. Опа, при тебе ли? Това е поне един, ако не друго. Тилтът, хайде всички към Тилтът да се бием. Всички отиваме да умрем. Еми, вижте, доста хора ще се насочат натам. Е, аз се свали. Шет. Аз се затворих сам. Ой. Go, go, Power Rangers. Дай си виждам чест. Ще го отворя. Пада го чест! Хух! Идвай при мен и може да има още някакви чест. Ана, отворих един, не лайки. Аз си отворих, аз си отворих, аз си отворих. А, давай. Къде си? Е, тука. О, свети, си доста залеч от мен. Е, тука. Да. Но отиваме там, по принцип, това не е наша територия, но ще отидем там. Ще отидем там, за да си вземем колеги. Suicide Mission. Аз съм много тематичен с тази акула и мой суши мастер. Да, да. А, намери го, ето. И да. Айде, буги даун. I want drops. Drops. Drops is what I want. Поне си бих човека с SMG. Ааа, oh, шит! Тук да мене ще има дроп. Nobody fucking touch this drop is more than mine. Да, аз го искам този дроп! Опа, дроп, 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 отивам за дропа. Не, остави ми факен дроп, я факен. Не! Бич. Айде, бе, искам още един дроп, бе. Само един дроп ми остава. Айде, бе, дроп по-бързо, бе. Yes, бе. Виждам човек. Имаш ли ракети? Имам някакви, да. Дай. Е, там е. Тегвам към него. Парча. Дроп! Опа, да, дай, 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 дай. Фак, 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 не!
Давай. Опен! Шнеле! Браве! Още един ти остана. Опа! Този е готов, е готов. Намери човека ли? Да. Ойе! Work it out, bitch! Work it out! Ойе! Виж какво си имам. А fuck you then. Fuck you big time. Ще гледаме на Tomato Tempo. Точка на Tomato Tempo? Ай го видим. Върна на Tempo, Jesus Christ. Да, бе, най-после го направиха някакси по-интересно. На 150 има един, двама. Много се гърма тук. Но... Абе, колко денеж взех на този, бе, баси? Точно също има имам 2 или 3 мати, така че внимай. I'm sorry, Siri, просто го оцелих веднъж. Има един, нападам го. Чакай, с вас аз го дарих. Там са двама. Кой го уби? I think I see a chest, not here. Е, така при мен има един. Стоиш между мен. Не, а, тук имам. Не, някак. Браво. Ойе! Това е толкова по-приятно, типа място на често, типа не 7 честа в Flash Factory, примерно. Паркирала съм пред къщата. Добре. Айде аз да карма. Не, аз ще карам, ще карам. Господи. Да, идва противник. Идва противник. Аз съм само с едно пистолет. Чакай, че аз си го свалих. И умря. Браво! Мадафак! Айде, някой няма да дойде още. Айде, айде! Да минем ли от пъки? Да минем! На добре, да добре, отиваме. Quickly! Find the fucking chest! Тук няма chest, damn it! Няма chest, защо? А, chest, yes! Вземай количката и да тръгваме. Вземи ти! Wait, bitch! Андале! Work it! Faster! Шнеле! Долу хъмчет има. Под тебе са. They're pressing fire! Аре бе! Чакай! Дай, дай, мадъфъка! О, шит! Следващото е... Мисля, че беше в... Да, Крис и Гров. Обаче определено дрифтера и тази мацката маги шипват в играта. Даже на този, където е с киноекрана в Риски Риос. Да, са до двамата заедно. Да, и тя гледа така, типа ще тази скъсам. Конспираси, конфирмът. Цели два, аз за тук имам здраве, ако искаш. Май чувам противници, бе. Да? Hello. Ого, какво правиш, кучко? Еш път има. Гълтай, жено, гълтай. Някак се топи тук. Я му го разруша. Зад мене! Тебе! Така, готов. Топът ми го зачета, оха! Ей, на малко е! Браво, свети! Много станаха. Игай, какво станаха? Да. Много е лъв! Така, следващия е в Paradise Homes. И дън! Играем... Дус. Хайде да паднем заедно в някоя къщичка, плиз. Ми, добре, само че... Окей. Аз съм so dead. Ето, мови. А!
Не, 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 не! Не, котка! Ти поне уби един човек, аз влязох това за чета пред мене и аз само някакви патрони и сега какво правя? Окей, сега дай. Ето ги долу, ето го долу. Стивам да се пробвам. Whatever happens, happens, I swear to God. Ето го, приятел! Къде са? Ари, ари, ари! Изерозно ли ги виждаш? Има и порт. Шит, този е оръжието. Какво беше тоя хедшот, Jesus Christ? Искаш ли да паднем в къщичката, дето е паркинг? Не паркинг, ами... Да, гараж. Да, отивам там. Нищо, буквално нищо. Буквално което съм fish and chips. Един идва над нас, над тея буквално. Много тъжно. О, ще взем оръжие, бягай. Свалих я. Да, убийте я вместо мен, go for it. О, благодаря ти, свири. Моля се спаси. Нямам с какво. О, май как да. Трепи то, зайк. Браво, бе. Да беше го убил преди да му убие. За тебе. Да, да. Дай. Пули. Чет. Чет. Можеш ли се застроиш? Нямам никакви материали, никакви оръжия. Аз пак признавам, не очаках толкова време да оцелеш, защото аз видях едната лайв гад като взе оръжие. Аз викам, о, ню, фак деш, ще рай, ма. GTX, тай ме да умра. Нямам оръжие, бях с само едни пошънки. А, ще рай, this is just excuses. Excuses! Excuses, те ме. Excuses, къде падаме? Ето тук до нас. Кола? Е, манго. Нямам! Е, фък хим! Човек! Ида, айде, нападай го. Ти си. Чакай, стой, добърши, няма оръжие. Е, няма оръжие, да. Браво. Хей! Зачете ли го? Милото, извадих късмет, да. Браво. Шет! Майко! Аз съм щастлива! Го порезани! Е, идва ти от ясните, а другите. Е, камон! Ами, като там намерих, страхотно. А не, помпа, добре, пак е нещо. Те отиде? Тук съм, бе, тук съм, за тебе. Моля ти се, не ми изчезвай така рязко. На тавана има един. На кой таван? Избегай е тога. Малко е. Fuck this shit, I'm out. Идва, избява колата. Ей го. Готова, чакай. Аз не мога да се кача тук, гъддемет. Къде избега? До склада, къде? Ей го, избега някъде. Оха, да снайперче. Да, а ти казах, че той няма си остави ти имей. О, шет! Къде, от къде ти стреля? Някъде от 240, ама смисъл са в уест, ама точно къде мога ти кажа. Да, по-шка. Оха! От уест някъде дойде. Видя го, на 260-265. Браво бе! Браво бе, момиче! Добре, ето му си. Къде си? Тук съм бе, а, не си ти. Спокойно. Тя бе викам да не би да го използвам с мен. Не, не. О, намери си мега яката помпа, Jesus Christ, аз. Гледам към мист, ако някой дойде, съм в един храст. Къде отиваш? О, те строят на 105. Да се фалим при тях. Значи, то сме само те двамата и ние двамата, нали? Аз какво ти предлагам? Let's do this shit. Готова ли си? Готова съм, дай да видим какво ще направим. А, те трябва да влязат. Вони зона. Ще кажа, що се забих тук? Трой тук. Те са ваш при мене са. Ела тук, ела тук при мене. Няма да ги енгейджнаха ме. Идвам, добре. Добре.
Търпреси, фай, хани! Отдалече съм мъра и тай май бест! Виждам ги долу, са едно прицеп на основата. Чието тук не мога да го застрелям. Аааа, на малко е, на малко е! Ама аз не мога да го покувам. Чето и лостет. На много малко е тоя Dark Voyager. Damn it! Не мога. Запечвам. Да, на 6 кръв, демет! Ужас. Само той беше, само той беше! Не, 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 има още един. Имаше още един. Съдбонникът му. Еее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 ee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